Здравейте хора, ето го и нов епизод. Знам, че е доста късничко и знам, че вчера и май и онзи ден нямаше. Съжалявам, просто училище. Няма какво да направя. И така съм решила да снимам на Among Us, защото се стелих. Нали, играл съм спокойно, знам какво се прави вътре. Просто се стелих лете, защото ми се доигра. И си взех доста бързо и това. Цветенцето, пета. Тъй, че сега трябва да изчакаме явно тя да пуснат игра. Аре бе. Не съм много грозен, скинът ми е много грозен. Ама мен ма кефи. Това облаче не ма кефи, защото е грозно. А пък... Това... така... Готово. Те мисля, че съм добре. Аре бе, почвайте бе. Аз си галя цветите. Я гличава, балката се заминава. Чакай, че слушам тук телевизия. 8 човека са влезли. Накрая ще лепна. Аре бе! Аре бе! Почва! Аре де! Нали почваме, ате? Почваме. Майко, колко хора се събраха. Моля се! Да се падне нещо добро, да се падне нещо добро, да ми се падне нещо добро. Импостър! Крилмейт, поне ми пусни вентове. Явно няма сами вентове. Не уникално. Майко, колко хора. Къде имаме си? Разбира на дропшип. Пуснал съм го на Lava World. Защото ме е по-гъвтен. Аз нямам мисли. Що? Що няма мисли? Който е добър се... Ето. Върши. Не се сказвам. Защо? Сама се радвах, че нямам тъскове. Лояр, няма пиша нищо. И сега гледайте как не съм написал нещо и ще му мене обвинят всички. Прямо гледайте. Яйкс. Чакай бе, аз трябва да гласувам бе. Аз гласувам... Де я знам? За този, който го репортна.
Ох, добре, толкова. Да, наистина, в тази игра, защото съм пуснал на beginner, това е проблема, пуснал съм го на beginner, набежават само този, който е репортнал тялото. Мразя това, ама така е, затова се отдръпвам да репортвам. Аре, да е моля се. Добре, ти можеш ли да... Аз не мога. Сети съм. То. Лаборатории, как да отида горе от това? Тук. Малко бързо да го прави, браво. Помощ. Ето ще макилни. Отворих. Отворих. Добре. Знам, че не ми трябваше. Ще гледаме. Трябва да намерим. Ето. Окей. Да, скенингваме. Това не е много добре. Добре. И сега просто трябва да отидем надолу. Звучи лесно? Ох. Добре. Тук имам само 2 таска и съм готов. То тези tasкове, които знам ги, ама... Арде! Готово. Опа. Какво? Не, отначало ли бе? Не трябва да бърда много, ама... Готов. Готов. Отивам на камери. Не ме интересува, отивам на камери. Пъй да се погаля. Аре, погали го. Благодаря. Айде. Добре. Я. Окей. Откъде е излязла... добре, тук е. Отивам направо на камери. Защото... Не. Разкарайте се. Добре. Аз съм сам навсякъде. Това е трудно. Бързо към камери, бързо. Къде са, да? Тук съм фото. Ето ги камери. Къде са камери? Тук гледа. Никой не вижда. Розовия. Тук е целият народ. Не ме килвайте. Мисля, че розовия е единия. Но още никой не е сигурен. Окей, нищо. Нямам такова. Тъй, че може да се правя каквото си искам. Не, няма влязалата.
Чакай сега. Чакай. Разкарай се от мен, добре. Ма има ли изобщо хора? О, как е? Махна се от тази камера. Розовия бил. Черния. Не го знам какъв от се. Ой, тук става голямо движение на тази камера. Ай, 5% имам. Пак има някакъв дик. Аре, бе, напред си тасковете, бе. Вижте колко малко бе пред си таска. Моля да се направите си тасковете. Кой не си направил тасковете? Оф, майко. 6 часа е, ако не знаете. Според мен, не знам. Те всички играят супер. Аз никой не виждам умрял. Никъде. Според мен не е зелен, защото той може да ме убие по всяко време, защото беше на камерите. Розовия много със ми беше, ама и той беше на камерите, както и черния. И само Зинк ход не беше. И сега гласуват мене. Не! One импостър. Аре бе, напред стъпите таскове бе. Какво стана тук? Що зеления? Зеления задъж. И благодаря ви. Той е лесна. Кой беше бе? Зелен? Или розовия? Мисля, че розовия беше. Не знам. А той къде е розовия? Да, розовия е бил, тук само оцелете. Розовия е бил. Окей. Да изиграем ли още една игра? Хайде, още една игра. Мисля да не игра на това. Мисля да поиграем, да играем пак, да има на новия свет. Така. Класик, двама импостъра. Той... Тук ако можем да се присъединим, ще е яко, ама не знам, че не можем. Ох, жако. Готово. Добре. Сини сме, супер е. Искам да си погаля пета. Аре бе, няма да почваме. Аре! Всички пишат I'm ready. И аз ще пиша I'm ready. Аре!
към ще сме много бързи. Това не е много яко. Сме много бързи. Сме много бързи. Крилмейт. Разбира се. Айде. Vitals. Ще ги гледам кой умрял, кой не. Окей. Чакай, какво? Имам... Айде. Това е новия мап. Очи лага. Чакай, бе! Абе, той не използва ли? Ама той използва вента! Той използва вента. И хора, мисля, че до тук да е видеото, не ми се играе повече, сори. Утре продължаваме. Или не? Добре, аз си да изиграем. Не, по-скоро ще спам. Снова ми вече. Чао!